Нищо, чай малко да го позближа и... Давай, той с Фокс 1, давай двамата. Той ще пусне Да. по един. Ама има друг от десно на него. Да, Работа с десни. айде работи с десни, аз това така и така съм го заключил. На хардлок. Десния леко ти флангва на дясно. Да. То Сани отбраня ракетите без да... Оп, живота ми върна. О, Да. браво. Един ресет. Без да бяга ги върти. То е F-16-ката ми играе. Аз съм го заключил. Добре, давай. Малко ще пусна. Ти пусна ли на Сани? Още сближавам, на 23 искам да сближа повече. Добре, давай. Добре, вляво има... Той ще изчака го, той ще ти пусне преди да... Той като ти пусне веднага ще разбереш. Обаче тръгнаха по мене. Тръгва да кранква. Фокс 3 от 14 мили. Гони го, ако не ти е пуснал. Не знам де. Да не те насере това. Хванаме мене. Бега. Бега, 21. Обръща надясно. Изгуби го. Оп. Фанах другия. Удари си Санина, не фаща другия. Той ще обърне Санина. Чакай, че го изгубих. Аз го убих между другото. Айде бе. Айде бе. Браво. Он е другия бяга. Бяга другия. 12 мили рейндж. Скоростта се увеличава на... увеличава се друг. Бега. Аз отивам на касап. Давай. Че много отидехме в техна територия и Тук сме се набили между другото, да. набили сме се яко. Взех си го, като стойте ме гледа, бат. Се нещо помеша. Помеша се, да. Тръгна кранква и така си остана на кранк. Но аз бех с голема скорост.